Здравей, Тяго! Днес ще снимаме на водопад Врачанскльо. Ние не сме баш на него, защото сме сами с мама, аз и мама. И не искаме да се качваме до там, защото ще са стъмни. Но някой път може да се качиме додолу, докъдето пада. Дайте палец нагоре, за да се случи това и пишете в коментарите. Ние сме дошли с влака от София. И пишете в коментарите следващия път, ако идваме, дали пак да е с влак или да се дойдем с кола. Ето я мама. Ето скалите им тук. Вижте колко е красиво. Е, тук има една скала. Там много яко е застанал, защото вижте как е. Това е Врачанска вулкан, да. Да, вижте как самотно е застанало. Пишете в коментарите, каквото искате ще се кача. Ако поискате ще се кача, но след много години, ей там най-горе, откъдето тръгва този водопад. Ето там. Не откъдето тръгва, а докъдето пада. Докъдето пада, но касана голяма, ако искат много, след няколко години може да ида сам. Ако направиш 100 000 последователи, вземеш сребърния бутон. Но, дайте да направим 100 000 последователи, взема сребърния плей бутон. Обещавам, ей, оттам ще се кача. Ако искате, ей, до там ще се кача. Ще мина целият Врачански Балкан. Само направете това. Вие можете. Лайквайте всички видеа. Ей, ръкичката долу им покажи. Е, това е тая ръкичка най-ма. Аз не знам дали е от водопада като цяло. Е, тя е от водопада, разбира се. И даже и тук има леки такива скокчета. Даже и тук има леки скокчета. И каквото кажа, това ще направя само да стигнем 100 000 абонати за сребърния плей бутон. Обещавам, даже ще пусна тогава вече някакъв мърч или там, както му се вика. И това е. Вие решавате всичко. Чао, чао! Пишете в коментарите. След малко, понеже сме във Враца, ще ви снимам и на градския транспорт. И може би на друга екопътека, не знам, може и да не. Чао, чао!